общинска полиция, на всички, които са за тази година на маратона. Ще имаме рекорд на хората, които искат по-малко да бягат да участват. Но тази година вече маршрута е дълго време, не се случват и всеки иска до последния момент да. Но в края на краищата, ако и времето е път, маратона ще остане едно от най-важните и най-престижни събития за столицата. Това е от мен, благодаря ви. Срещата всички хора, които обичат спорта, това моделите, по-поръчване къщи и социалници, да правите на 8-ми. Освен да участвате, може да се насладите на богата програма, която са подготвили организаторите. Тук е място да благодаря на Анатолий и на Дани Дупин за това, което правят, защото те една година надграждат този маратон и вече той има етикет, който му дава право в световната етикет да фигурира в Global календара, така се казва, което е едно признание както в списъка на маратон, така и за цяла България.